Всички ние обичаме да спим. Това е нещо неустоимо. Ето защо винаги се предаваме на изкушението. Вечер се оттегляме в леглата си. Нашият рай на спокойствието и тишината, където се чувстваме комфортно, като тялото ни си почива и се отпуска за пътешествие в страната на сънищата. За съжаление, не всеки от нас се радва на подобна хармония и баланс по време на сън. Често това се случва, защото тялото ни не намира опората, която да ни осигури спокоен сън. Поради динамичния начин на живот, ние се нуждаем от качествен сън. Качеството на живот зависи от качеството на съня. Ние от Techno Gel Sleeping дадохме ново значение на концепцията за съня чрез материал, който може да се приспособява към тялото. Изглежда като сън, но материалът Techno Gel, който може да се оприличи на втора кожа, се оформя и приспособява към извивките на вашето тяло, грациозно и без усилие, като ви обгръща и поддържа, докато вие спокойно се наслаждавате на най-добрия сън в живота ви. Това е материалът, от който са направени сънищата. Нашият уникален триизмерен гел поддържа и обгръща всяка извивка на вашето тяло. Това е нова дефиниция за съня. Нашите продукти дават ново определение за спокоен сън, който е в основата на нашето физическо и умствено здраве. Много хора оприличават усещането за нашите матраци като все едно се носят по вода. Просто оставете материала да ви обгърне и ще се насладите на нещо много повече. Всяка извивка на тялото ви ще бъде обгърнато без усилие и ще имате опората на Techno Gel. С матракът Ecstasy ще се почувствате изключително разглезени. Всеки сантиметър от вашето тяло се потапя в неповторим комфорт, тъй като цялата повърхност на матрака е покрита със слой от материала Techno Gel. Няма по-добър начин да си доставите удоволствие и единственото, което можете да очаквате, е сън изпълнен с наслада нощ след нощ. Матракът Piacere е покрит с плътен слой Techno Gel, който е разпределен върху отделни части от повърхността му. Гелът е разположен по уникален начин за допълнителен комфорт точно там, където е необходимо, като по този начин няма загуба на опората. Това е матрак, който не само ще харесате, но и в който ще се влюбите. Всички матраци Techno Gel са с ергономичен дизайн, който осигурява неповторимо освобождаване на напрежението. Ще изпитате уникално свежо усещане, благодарение на добрата топлопроводимост на материала Techno Gel, която спомага за разпределението на топлината и понижаване на телесната температура. Слоят Techno Gel с дебелина 3 см ще ви накара незабавно да усетите разликата. Важно е съдържанието. Какво прави нашите матраци толкова специални? Триизмерна промяна на формата. Techno Gel променя формата си триизмерно и реагира на въздействие по-различно от мемори пяната. Techno Gel се оформя според индивидуалната структура на всяко тяло. Осигурява по-добро кръвообращение и намалява напрежението, благодарение на равномерно разпределение на тежестта по цялата контактна повърхност. Регулиране на температурата. Techno Gel се характеризира с висока топлопроводимост в сравнение с другите добре изолиращи материали, като мемори пяната. Techno Gel понижава температурата на контактната повърхност, като генерираната от човешкото тяло топлина се пренася по целия обем и частично се разсейва. Циркулация на въздуха. Специалният дизайн под формата на своеобразни кулички оптимизира както циркулацията на въздуха, така и триизмерната промяна на формата на материала. Този иновативен дизайн се характеризира с отворени въздушни канали, обхващащи минимум 23 до 36% от горната повърхност, и осигурява изключително добра циркулация на въздуха, както и оптимална влагопроводимост. Устойчивост.
Техноджел е уникален устойчив мек материал без летливи вещества, съчетаващ в едно триизмерната промяна на формата на течната част и способността за възвръщане на формата на твърдата част. Това е нетоксичен, стабилен полиуретанов материал, който не се втвърдява и не остарява, а запазва своите еластични и механични свойства. Тестовете доказаха, че нашият гел може да издържи на повече от 300 000 цикъла на налягане, без да се деформира по начин, който да засегне експлоатационните му качества. Тестови изследвания на съня. Тест, проведен върху здрави доброволци, показа, че по време на сън, прекаран върху матрак Техноджел, времето прекарано в унасене, фазата, в която мозъкът наистина си почива, се е увеличил до 45%, като от друга страна, времето на първия етап на съня REM, известен още като лек сън, и моментите на събуждане в началото на съня са намалели с 33%. Освен това, телесната температура и температурата на матрака се понижават, а комфортът на леглото се увеличава. Изследванията на професора показват, че при здравите доброволци матракът Техноджел укрепва съня. Спокойният сън през нощта има положителен ефект върху вашето съзнание и тяло. Той определя качеството на вашия живот. По-добрите нощи означават и по-добри дни. Удобната възглавница би трябвало да може да се приспособи и прилегне към вашето тяло. Когато избирате нова възглавница, не пренебрегвайте висококачествените продукти, които могат да обогатят вашият опит за съня. Възглавница The Classic Pillow за тези от вас, които обичат да спят по гръб. Възглавница The Deluxe Pillow за тези от вас, които обичат високи и плътни възглавници. Възглавница The Anatomic Pillow въздейства благоприятно при схващане на врата, осигурявайки ви уникално свежо усещане. Възглавница The Contour Pillow за най-капризните, които обичат опора без никакво противодействие. Всички възглавници от серията Technogel Sleeping имат приятен охлаждащ ефект. Благодарение на добрата топлопроводимост на Техноджел, която благоприятства отделянето на топлината и понижава телесната температура. Техноджел е ненадминат триизмерен материал. Правилното съчетаване на слоя Техноджел с мемори пяната спомага за адаптиране на материала към извивките на всеки човек. Всички ние сме различни и се нуждаем от подходяща възглавница, която да ни осигурява опора в областта на главата и врата, като същевременно да поддържа гръбнака в оптимално изправена позиция. Гамата възглавници Technogel Sleeping е разработена така, че да гарантира отлична ергономична опора на всеки. Открийте коя възглавница е най-подходяща за вас. Възглавниците Technogel Sleeping са произведени в Италия с особена грижа и внимание към детайлите с помощта на високотехнологични и иновативни материали, които позволяват постигането на по-голям комфорт. Материалът Technogel, освен изключително подходящ за производство на комфортни спални продукти, е широко използван и от архитекти, дизайнери и художници чрез езика на съвременния дизайн. Очаровани от забележителните му еластични свойства, в своите произведения, които показват на важни събития, те по оригинален начин придават символично съдържание и нови ценности в начина на живот. Благодарение на интензивна научно-изследователска дейност, иновации, дизайн и съвременно изкуство се ражда нов опит в областта на съня – Technogel Sleeping. Преоткрийте съня.